Няма страшно. Автор е Катерина Попова. Елза беше на 19 години. Предстоеше и да се премести в нов град, далеч от семейството и приятелите. Всъщност тя нямаше много приятели, така че това не беше чак толкова важно. Когато големият ден настъпи, тя изпитваше толкова много емоции, които не можеше да изрази. Страхът от неизвестното се смесваше с вълнението от новото. Получаваше се един танц, за който Елза не беше дори мечтала, но който сега насред целия микс от хормони рискуваше да прецака всичко. След 8-часово пътуване във влака, Елза слезе на гара София. Големият и недружелюбен град я посрещна хладно, но Елза веднага усети магията, която витаеше във въздуха. Около себе си видя тичащи хора, гонещи автобуси, продавачи на баница, метачки и ако не беше чула оглушителния шум на клаксон от такси, вероятно нямаше и да забележи малкото плюшено мече, което бе настъпала. Елза коленичи и взе сивата мръсна играчка в ръце. Огледа се за малко дете, което вероятно бе изпуснало играчката си, но не видя никого. Момичето носеше 2 големи куфара и раница, нямаше никаква възможност за още багаж. Но пък, помисли си тя, какъв е шансът точно аз в този момент да намеря тази играчка? Елза беше от хората, за които нямаше случайни неща. Част от тезата й почиваше на твърденията от книгата «Тайната» на Ронда Бърн. Тъй като нямаше много приятели, в тинейджърските си години книгите бяха най-близкото до социален живот за нея. И така след 20-минутно шофиране из софийските улици и слушане на доста звучни псовни, таксиметровият шофьор откара Елза до студентските общежития. С мъка младото момиче изкачи 4 стъпала пред входа и почука на портиера, за да й отвори. След няколко минути Елза беше в стаята си. Нейният нов дом за следващите 4 години. Или поне така си мислеше. Съквартирантката й все още не беше пристигнала, което беше добре дошло за Елза. Измъкна старото полусмачкано сиво мече от раницата си и реши да го почисти, преди да го остави на рафта. Докато търсеше сапун из тоалетните си принадлежности, сълзите й напираха. Беше на 400 км от дома, сама, изправена срещу нови предизвикателства и непознати хора. Сълзите вече не напираха, а се стичаха с пълна сила по зачервеното от студ лице. Елза си задаваше толкова много въпроси. Как ще се справи сама в големия град? Дали ще й хареса специалността? Дали ще си намери приятели? Самотата в училище я беше превърнала в интроверт, но тайно се надяваше да изпие поне чаша вино с някого за първия си 8 декември. След като намери сапун и избърса лицето си, Елза се отправи към банята, за да почисти плюшеното мече. Някъде между паниката и сълзите го бе нарекла Коко. Докато почистваше мръсотията от гърба на Коко, тя забеляза малък джоб с цип. Понечи да го отвори, когато няколко малки хлебарки се втурнаха към канала на мивката. Елза изпищя толкова силно, че за тези, които не са живели в студентски град, сигурно би им се сторило, че някой се опитва да я убие. По най-бързия начин Елза изкъпа Коко и го остави върху малка хавлия на леглото да съхне. Вече беше минал само част от пристигането й в тази стая, а на нея й се струваше, че е там от дни. Трескаво започна да оправя багажа си, за да й е по-лесно, когато пристигне съквартирантката й. След като приключи с багажа си, Елза излезе на малката тераса и запали цигара. Беше факт. Тя е тук, в София, град, за който беше слушала толкова много. Избра да учи тук, за да се откъсне от семейството си и най-накрая да порасне. Но в главата й не спираха да се въртят толкова много въпроси. Ами ако се провали? Ами ако не й хареса специалността? Ако пак е скапаният аутсайдер? Допуши цигарата си и отново се разплака. Реши малко да си почине и взе Коко в ръце. Отвори малкия джоб с цип и намери малко бледо-жълто парче хартия. Разгъна го, за да види дали има нещо на него. С черен тънкописец на листа бяха изписани думите «Няма страшно». Елза си пое дълбоко дъх и се усмихна. Прочетено от Мария Вълдобрева.